Здравейте, приятели! Аз съм Ани. Добре дошли отново в моят канал. Това е Приказна кухня. Постоянно получавам запитвания как си приготвям киселото мляко в домашни условия, затова и реших най-сетне да запиша това видео. Приготвянето на домашно кисело мляко мога да кажа, че въобще не е някакъв сложен процес. Изискваш кой знае какви усилия, средства или приспособления. Нещо, което е най-важно, това е прясно мляко и закваска. Закваската е изключително важна, защото това са живи бактерии. Както знаете, две бактерии се съдържат в истинското българско кисело мляко, които верят само на нашата географска ширина. Това го прави и толкова уникално. Сега може би в главата ви изниква въпроса откъде да си подхванете, така да се каже, тази закваска. Това, което мога да кажа е, в никакъв случай не взимайте закваска от големите вериги магазини, т.е. от киселото мляко, което се предлага на пазара. Преди около 10 години, когато започнах да кваса кисело мляко, не една или две марки опитах и резултата никога не беше задоволителен. Най-малкото, което е, само в лабораторни условия можем да бъдем 100% сигурни за това какви бактерии, т.е. дали двете бактерии съдържат, съотношението между тях какво е и колко живи бактерии има, защото това наистина е най-важното, за да получим като крайен продукт един здравословен, полезен и истински, а именно истинското българско кисело мляко. Това, което ви съветвам, е да си купите живи бактерии. Може да ги намерите в биомагазините, както и в онлайн магазините. Няма значение на коя марка се, няма да споменавам марки. Дори аз, когато за първ път си купих, въобще не обърнах внимание, не съм проверявала. Това, което беше важно за мен, е, отидох просто в биомагазин, проверих съотношението, т.е. колко живи бактерии се съдържат, дали двете бактерии ги има и това за мен е общо взето най-важното, така че няма да забъркате, предполагам, която идея марка да изберете. Важното наистина е да получим един хубав крайен продукт. Другото, което мога да кажа, е намерете си домашно прясно мляко. Наистина това е от особено значение. Аз никога не съм квасила с купено от магазина. Смятам, че си обезмисля цялата тази хамология да си правите домашно кисело мляко, при положение, че прясното мляко, което е пълно с сухо мляко и разредено с вода, ще купите от магазина. Мога смело да го твърда, тъй като вече от няколко месеца доста сериозно си кваса кисело мляко и използвам само домашно такова, което сама си изварявам. И вярвайте ми, разликата е умопромъчителна. Няма абсолютно никаква прилика. Че ако искате хубаво домашно кисело мляко, намерете си първото, което е домашно прясно мляко и второто, което е качествена закваска. Другото, което мога да кажа е, както се казва, за да се разработи самата закваска, изчакайте да минат 2-3 подквасвания, тогава вече ще получите наистина много качествен продукт. Мога да кажа, че когато за първ път се заквасва, то се захваща, така или иначе си получавате едно хубаво, гъсто, маслено, истинско кисело мляко, но вече на второто и третото то става още по-добро. Както се казва, вече самата подкваска се разработила, обогатила, така че имайте търпение. Важно е да го кажа. А сега да се вземаме вече и с самата технология на приготвянето на домашно кисело мляко. В тази тенджерка съм си приготвила прясното мляко, което предварително съм сварила. Както казах, вече това е домашно прясно мляко. Сега ще го сложа на котлона да го затопля, така че когато си потопа котрето и преброя до 10, да не ми пари. Трябва да е добре затоплено, нито да е хладно, но нито да е твърде топло. Ако усетите, че примерно е поистинало вече или че не е толкова добре затоплено, т.е. не го усещате топло на котрето, го върнете още малко на котлона. Ако пък на мен също ми се случвало, зависи не си на каква температура сте достигнали, когато например към 6-7 усещате или 8 усещате, че малко започва да ви пари, значи трябва още малко да го охладите. С времето ще свикнете с температурата, по този начин да я проверявате, наистина не е трудно. Ако пък ползвате домашен термометър за течности, който имате вкъщи, хубаво е около 47 градуса. По принцип повечето съветват 45, аз съветвам 47, защото когато добавиме студеното кисело мляко, което фактически е нашата подкваска, и разбъркваме, намаляваме температурата от млекото. Наистина плюс-минус не е от толкова голямо значение, така че не се притеснявайте. По-важно е след това да поддържаме правилната температура на млекото. Хубаво си разбиваме две супени лъжици от подкваската, така че да се получи гладка каша. Ето го и вече затопленото мляко. Сега следва да си го проверим как е. Ето, котрето, потапяме в млекото. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Идеално.
Идеята е наистина, когато преброим до 10, към 10 нито да усещаме млекото да става по-хладно, нито пък и да започва да пари. Сега, това, което правим, е част от млякото да добавим към закваската. Защото в крайна сметка това са живи бактерии. И ако директно киселото мляко си добавим към прясното, можем да ги стресираме. За хубаво кисело мляко. Това се прави поетапно. Нещо като застройката на супата. На един стандартен буркан с вин, компотен, който е от около 800 мл, ти помня, аз слагам по една супена лъжица закваска. И сега вече закваската си добавяме към пресното мляко. Хубаво разбъркваме. И сме готови. Тази температура трябва да запазим възможно по-дълго. Затова ползвайте стари одеяла, дрехи, якета, който каквото има. Както казах, важна е и температурата в помещението да е висока, т.е. да си е топло. Идеално за целта би било вашата кухня. Тъй като се предполага, че е по-топло заради ползването на фурна, когато готвите. Ето така си го навивам. Млекото оставете да се подквасва за 6 часа. 6 часа трябва да седи на топло. Как може да проверите дали температурата е добра? Когато го извадите и пипнете съда, в който сте го държали, то трябва да е топло. Ако след 6 часа видите, че млекото седи рядко, поради някаква причина не сте си запазили топлината добре на млекото и то все още не се е подквасило и му трябва още няколко часа, затова може да пуснете за малко фурната, да изключите, да сложите вътре киселото мляко или просто в по-топло помещение да си занесете киселото мляко и с повече одеяла да го завиете. Готовото мляко се познава по това, че когато леко го наклоните, то се отлепи от стените на съда, в който сте го съхранявали. След тези 6 часа, директно си го прибирате в хладилника и когато напълно се охлади, вече имате едно страхотно домашно кисело мляко. Не трябва да пипате и клатите съда, т.е. завивате си го хубаво с одеяла, якета, който каквото има и го оставяте така да престои 6 часа. Е, приятели, ето вече как изглежда и охладеното кисело мляко. Както виждате, идеално е стегнало. Отделя се от съда. А сега да загребнем и да видите как е станало. Вижте колко гъсто се е получило. Като сметана. Без да му добавяме каквито и да е било сгъстители, добавки, изкуствени неща, абсолютно натурално, хубаво, българско кисело мляко. Също така трябва да знаете, че киселото мляко пуска така наречения цвик или суроватка, т.е. там където сме загребнали от киселото мляко ще се образува една жълта водичка. Това е абсолютно в реда на нещата. Истинското кисело мляко пуска такъв цвик. Вижте колко гъсто се е получило. Както се казва, може да го режеш вътре. Страхотно, истинско, натурално кисело мляко. Като сладолета. Невероятно е. Вярвайте ми, в магазина такова мляко няма. Отличен вкус, сладникаво, с лека кисела нотка, каквото истинското кисело мляко. Това са двете бактерии.
Lactobacillus bulgaricus и Streptococcus thermophilus. Е, приятели, това е за сега от мен. Надявам се да ви е харесало това видео, да съм ви била полезна и да ви мотивирам да си направите този страхотен, единствен по рода си български продукт. За да обобща нещата, ще кажа, че в правенето на кисело мляко са важни три неща. Хубаво, истинско домашно прясно мляко, качествена закваска, която, както казах, може да си купите от биомагазините или онлайн да си я поръчате, независимо на коя марка, за да сте уверени в това, че вашето кисело мляко ще бъде 100% истинско и заквасено с живи бактерии в нужното съотношение и количество. И третото най-важно нещо е подквасването, т.е. да го задържите 6 часа, да бъде на топло място и да поддържа своята температура, така че след тези 6 часа, както ви показах, то трябва да се е стегнало вече, самият съд, в който сте го сложили, да бъде затоплен. Това ще е показател, че вие добре сте успяли да запазите температурата на киселото мляко. Относно съдовете, в които може да подквасвате, както видяхте, в случая аз подквасих в тенджера, която от нераждаема стомана, подквасала съм в глинен съд, в буркани, така че опции най-различни. По принцип има специални съдове, в които се подквасва кисело мляко, но в домашни условия това са вариантите, които може да ползвате и всеки един от тях е удачен, просто зависи на вас кой ще ви бъде най-удобен и практичен. Аз съветвам или да използвате касарола, както аз в случая, или просто буркан. Ако ви е харесало това видео, оставете по един лайк и не забравяйте да ми напишете коментар отдолу под това видео. Също така, ако имате въпроси, аз съм на среща да отговарям. Благодаря, че ме изгледахте, чао, до скоро и до следващото видео!